Газ сега да е манивата малко, да. Все си напред. Покаля ни той. Икай, икай! Дай назад сега. Иване, дай въжета го закачим, това е тота видео. Няма, той ще изкара. Давай оттам, не се връщай. По-малко газ дай. Ще слизаш до... Давай нещо, е сега. Айде назад пак по същия начин. Обърни волана малко, обърни го. Давай така леко додолу, давай. Той мало и големи емоции с тия мотори, бе. Давай те додолу, давай и пак. Давай до там надолу така. Давай, давай назад. Накрая ще слезеш и ще дойдеш да снимаш да те изкара. Пробвам от тука сега, че после не е разкалял. Абе добре, дето искаш, ама изсили се там отстрани. Ти къде отида сега? Така ще извадиш те. Не стискай спирачката, каси. Давай, дай още назад, дай. Дай още назад. Не, той няма остава. Не. Дай назад сега, право назад. Иване, дай да закачим въжете. Няма, ще му изкарам, бе, чакай малко. Дай назад, дай още, дай. Ама не стискай спирачката, бе, включи. Дай назад, дай назад. Давай надолу сега. Така надолу. И ги отнесете едно от площада, като я силиш. Дай назад! Дай назад пак! И ела да снимаш! Ела снимай! Да видиш ти, Иван, как ще я изкара. Абе, Иване, да не се му калпави гумица. Не забе гумица му и много гумица му с грайфер, бе. Дай назад, дай! Чакай, че се звуни. Ела снимай, аз ще я изкара. Манчо, аз само снимай тук с камера. Чакай. Той само ще снимаш. Да. Откъде се приближава само? От тези двете. Тук се приближава. Да. Ама сега снима в момента, не? Снима, да, запис прави. Да. Отивай и се качвай. Сега започва новия оператор. Не, сега има нов оператор. Сега отива Иван да изкара. Сега ще видите как се кара. Чакай да не бутнете оператора, Това нейната майка ми ще. Чакай да видим сега то.
много газ и той същия. Айде, много газ и той същия. И с тебе, тя сме окупато един път минеш ли после край вече. Това е лурите на стадиона. Ще ви вземем клишките и на двамата. Айде, Иване, да те видя сам. Айде пак до там. Ще вада въжето! Аз съм отказал. Ще вада въжето! Иване! Ако искаш, оди я пробвай от другата страна да я качиш. Що? Еми, по-добре е да я пробваме от другата страна. То нагоре вече няма такива баири. Иване, ако искаш от другата страна се пробваме. Айде сега нов маршрут. Газ! Нещо покачи обаче. Ванка! Да не да даде чибна там камъка. Не, не, сега. Да, много такова. Иване, сега ще долата закача с въжето, бе! Иване! Върни леко само, леко върни! Върни малко назад, Иване! Върни малко, бе! Още малко! Айде, оттам пробвай! Нема стане. Нема, ела да вземем въжето, то се е видяло. Не, нема, я отида да почия.